Ай, давай. Айде, връчи се обратно. Тука, тука. Айде. Крачетата? А, така. Айде обратно. Гледай. Ехо, мами. Ти като един спортист, бе, колоездач. Чакай, че идва кола. Спри. Спри. Как се казваш? Как се казваш ти? Ти как се казваш? Баба. И кажи на мама как се казваш. Ти не знаеш как се казваш. Ти не знаеш.